човек, ще изкараш по талата. Къде сме, направо ли? Да, направо. Чай да видим сега и останалите от групата на Шаро. Оги! Оги! Кепа се! Сладо, защото съм как градаличите от нощи. Ти отпреди си имате шнурме, ни отзаде. Коста, копе! Абе, тази зад вас има някакво БМВ бяло, бе, брат. Ей, това, да видите сега и нещо красиво. Че съм аз. Какво правим? Гадна Испания, брат. Няма, не може да живеем както трябва, разбираш? Ай, ти гоня с ремаркето, гледай какво прави. Пере 180 нарата. Здравейте, приятели!